За депутатите 2023 година е била в двете крайности, според някои не толкова ползотворна, а за други година на взаимните отстъпки. Част от тях се опитаха да опишат 2023 само с една дума. Компромис. Може би конституция. За мен думата на годината е промяна. Измама. Некачествено. Но измежду бойкот от опозицията, скандали, бой и страсти до червено, операторът от Русия абсолютно кумулативна предпоставка. Все пак депутатите успяха да свършат и работа. От началото на мандата си са приели 79 закона, 209 решения и 3 декларации. Провели са 89 заседания, 16 от които извънредни. Сред най-важните задачи, на които депутатите намериха решения, изпратиха няколко пъти военна помощ за Украина, записаха по-строги правила срещу домашното насилие, улесниха процедурата за осиновяване на дете, пренаписаха конституцията, приеха държавния бюджет за следващата година преди тя да е свършила и са на път да премахнат дерогацията за руски петрол. Успяхме да направим така, защото да е възможна съдебна реформа, която да убеди не само нашите съюзници и партньори, но и една голяма част от българското общество, че все пак са предприети правилните стъпки. За кой знае каква горност не мога да говоря, но Конституцията, успеха, който предстои за Шенген, надявам се, правилните стъпки по отношение на еврозоната, мисля, че са ключови и изключително важни за всички. Дерогацията е нещо, което смятам, че в правилната посока, решението за построяването на блок 7 и 8 на АЕЦ Козлодуй. През тази година ние от Възраждане направихме всичко възможно за запазването на българският лев, на българските гори, на българската енергетика. Ние непрестанно показваме грешки, които се допускат в парламента, и доста често тези грешки биват коригирани в едно последващо обсъждане на законите. И какво е Коледа без подаръци? Аз отдавна съм престанал да търся каквото и да било по телхата, честно казано. Това, което искаме, е да доставя радост на семейството си по коледните празници, на малката си дъщеря. Това носи щастие на самия мен. Подарък от децата. По телхата бих искал всички да намерят малко разум. Здраве. Повече надежда, повече активност в българския народ. Аз съм този, който става разни неща по телхата, но да било хубаво да намеря секс по телхата, например. Защото секса по телхата вече официално е обявен за иглотерапия. А иглотерапията е нещо полезно, нали? Много здраве и успешна 2024 година. Благодаря ви. Закривам заседанието. За новините ОНР, Аксения Мирчева.